Държиме Боровец. Бе, какъв сок с вишна, бе? Кажи какво пием, бе? Рикия. С какъв вкус? Кайсия. Тъй, къде е правена? Ушумен. Той я правил. Шуменско. Шуменско. Да, гордо аз съм направил. Да, наполовина, ама пак. Това е хотел Самоков, в него се проведе състезанието и в него отседнах. Това е ски училището Боровец, тук търся храна, но половината ресторанти не работеха и накрая се взех оканка от денонощния. Това е хотел Рила и тук чакам приятелите ми от състезанието да излязат. Това е хотел Феста и една нощувка мисля, че е приблизително 400 лева. И тук щеше буквално да умра. Качвах се с един приятел Стоян и минахме през гората, защото иначе беше много хлъзгаво по пистата. Ние бяхме с обикновени обувки. Това са мини-понита и собственика, поне така ми каза. Мисля, че ми се подигра, но би трябвало да са мини-понита. Тук ядох с кара на жар. Той Елен много ми скефи. И това са сувенири, разбира се, забравих да купя, ги снимах 2 минути, не знам какво си е помислила жената. И точно тук щеше да умрем, едва се прибрахме живи на спускането. Тук си представям проекта на хората. И това са постерите на други участници.